здравейте! Здравейте! Добре сте дошли! Весела Коледа е на вас! Колега, къде се скатаваш, бе? Айде ме бара! Аз съм отзад! Яла! Играйте с колелото! Заградка ли са струваци? Струват се. Изборени вече. Аре бе, кой ще опита виното, бе? Айде, Ице. Опита ми всички виното. Аз седам. Айде. Сега как я ставя да... На Коледа. Това е човек. Така няма да стане малко. Трябва да ми изпеете една песен. Шапен песен. Все, чакай. Чакай да седна аз тук да запаля една цигара. Трябва да оставим нещата малко така. Аз съм сапьора на групата. Това ти полидара да си. Виж, аз съм сапьора на групата. Айде, почерпи ли всичко да? Знаме ли? По-малко, защото не може да пееш нещо. Айде да кажем една хубава приказка първо. Трябва да пее първо ти. Чакай, бе, Ако ми хареса как пеете, може да го почерпи. Ако не го хареса, ще пусна кучето. Добре, аз вада пиратките. Там градината. Не. Тук че долу геронтия, два казана запалим. Коя песен ще стоим? Пио на черваго вино, мой коледо, аз го пия, не ме хваща, мой коледо, че защо ли не ме хваща, мой коледо, само мина тънка стага до Бога, само мино бяло лице, лебедово, само мини черни очи, черешови, само мини вити вежди, гайтанови, само мина руса коса, сламенова. Аз не знам да ме докарат и му вика да го докарат. За геронтията сме първи. Ще на коледарите сега. Я станете ви, стопани! Кой си пее Бога слави? Слушай малко, бе! Колкото си по небето! Колкото... Шума в гората! Толкова здравя тая къща! Да ви благослови Господ с двете ръце! Да ви помага Господ да видите внуци и правнуци. Речете, дружина, амин! Амин!